Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона. С мен Георги Коритаров. Няколко събития вълнуват Европа, светът и нашата страна. И ако в България проблемите около съставянето на правителство са вече разрешени, но от тук насетне започват проблемите пред самото правителство, втория кабинет с министър-председател Бойко Борисов, който бе подкрепен с една твърде нестандартна от идейно-ценностна гледна точка подкрепа, то това, което се случи с изборите за парламент или както е на украински Върховна Рада на Украина и съответно още по-заплашителното нарастване на руско въоръжено присъствие в областите Лугански, Донецк и, дано не съм прав, но нарастващата заплаха от подновяване на бойните действия, както и това, което се случи в съседна на България страна, където след 68 години прекъсване за пръв път официално посещение направи министър-председател на Република Албания Еди Рама, гостува в Белград и бе посрещнат от своя домакин, премиера на Сърбия Александър Вучич. Двамата наистина са на път да влязат в историята, не само с реализираната визита, която е пример за водене на диалог дори при много трудни взаимни отношения между две държави, но и с разменените остри реплики пред камерите и микрофоните на много журналисти. Това, което каза албанския премиер, че Косово е независима република и Белград трябва да се съобразява с това обстоятелство, не е новина, поне за тези страни, а те са 108 на брой, които са признали независимостта на Косово. Да изречеш това обаче в Белград, където темата Косово продължава да бъде най-съкровенна от гледна точка на и някогашната югославска, а и най-вече сръбска носталгия, е истинско светотатство. Това, разбира се, предизвика реакцията на Александър Вучич, който мигновенно се върна при микрофоните и обясни, че според Конституцията на Република Сърбия Косово е неотделима част от страната. Белград ще продължи да отстоява тази позиция и никой няма право да провокира по подобен начин на чувствата на сърбите. Дори израза на Вучич беше доста категоричен. Това е провокация. Не съм очаквал такава провокация от министър-председателя на Република Албания. В интерес на истината, въпреки разменените реплики, което е много симптоматично, посещението на албанския премиер продължи и той посети не кое да е място, а ключовото от гледна точка на все още компактно присъствие на албанци в Сърбия място Прешево. Знаете, че в зоната на Прешево, Бояновъц и Медведжа преди 13 години имаше също краткотраен военен сблъсък между албанска армия, която се наричаше Армия за освобождение на Прешево, Бояновъц и Медведжа, и сръбските сили за сигурност. Тази кратковременна схватка се случила след като казусът с Косово беше вече решен, след военната операция на НАТО срещу Югославия и след като вече там се бяха настанили силите на Организацията на Обединените нации. Разбира се, това се случи години преди Косово да обяви независимост. Но така или иначе Прешево продължава да бъде болезнена тема. И въпреки разменените остри реплики между Вучич и Еди Рама, албанският премиер посети все пак Прешево. За мен това е сигнал, че наистина колкото и сложна да е обстановката на Балканите, каквито и да са нерешените проблеми,
от една страна между Албания и Сърбия, от друга страна етнопроблемите, етническите проблеми на Балканите, в основата на които може би от албанска гледна точка стои така наречения албански проблем, нищо не пречи на разумните, дълновидни и най-вече политици с здрави нерви да водят диалог. В този смисъл Еди Рама и Александър Вучич са примери за нещо друго. Това са двама министър-председатели, представители на едно и също младо поколение в политиката. Двама души, които просто по силата на функциите, които изпълняват, унаследяват един проблем, натрупван в продължение на десетилетия преди тях. И до голяма степен, ако трябва да бъда откровен, на мен разменените реплики между двамата и създаването на впечатление за много сериозно напрежение ми приличат на нещо доста различно от това как събитието бива интерпретирано в Белград, да речем, от сръбските медии или пък в Тирана и Прищина. Прилича ми на една интересна съвместна политическа игра, която има за цел наистина да привлече вниманието на Брюксел към региона на Балканите отново, с показването на символа на един все още нерешен проблем. Защото когато Косово пое по пътя на своята независимост и най-вече когато тази независимост като държава беше призната и от други страни, членки на ООН или членки на Европейския съюз, смисълът на това признание беше състоянието на независимост да не изглежда просто отцепване на една територия от легитимна държава, членка на Организацията на Обединените нации, въпреки че Косово имаше и своите конституционни, политически и исторически аргументи за своето поведение и своите стремежи. Смисълът на тази независимост беше наистина чрез успокояването на един горещ проблем в сърцето на Сърбия, да се даде шанс за ново преструктуриране на отношенията в региона на Югоизточна Европа, която ние наричаме Балканите, може би в смисъла на регионалното присъствие, и да се отвори път към нова интеграция по нов модел в Европейския съюз. И понеже Брюксел бави това, проблемите трябва да бъдат подновени, показани. Сега, например, имаме връзка с Белград. Наш събеседник по телефона ще бъде заместник-председателят на Сръбската радикална партия господин Драган Тодорович с оценка наистина на случилото се. Добро вече. Добро вече. Разбира се, нашите телефони са такива, каквито са телефоните на Балканите. А телефоните на Балканите са част от проблема на Балканите, въпреки че мобилните връзки обикновено са доста стабилни и естествено това, което ви говоря, е опит да помоля колегите ми да подноват опита за контакт с господин Тодорович, на когото пак казвам добро вече. Така, добро вече, добър вечер. Мога да си говоря добро вече, както Любиша Самарджич пееше дай, рибо, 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 дай, рибо, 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 дай, рибо, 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 дай. Имаме ли го? Алло? Добро вече. Добро вече. Господине Тодорович, замолил бих за вашето мъчение. Šta označuje ova razmena replika između vašeg predsjednika Vlade Vučića i vašeg poštovanog gosta premijera Albanije, gospodina Edi Rama? Ajde pre svega da osvrnem na neke stvari iz vaše diskusije. Ja delimično sam razumeo ono što ste vi govorili i samo bih hteo da napravim jednu digresiju. Da, искам само да те определя. Да? Kosovo nije srpska nostalgija. Kosovo je srce srpske države. Da. Tu je rođena srpska država i Srbija se nikada neće odreći
ni formalno, ni neformalno. Да, само да то преведем. Значи, господин Тодорович репликира на нещо, което казах. Аз казах сръбска носталгия. Той казва, Косово не е сръбска носталгия. Косово е сърцето на Сърбия и Сърбия няма да се отрече от Косово нито формално, нито неформално. Наставите далje. Да. Što se tiče svega onoga što se dešava od pada Berlinskog zida, to je nasilje nad poveljom Ujedinjenih nacija, nad međunarodnim pravom, nad zaključcima OEBS-a. Da. I to sprovodi Amerika od kako je pao Berlinski zid. Да. А що се отнася до това, което се случва след падането на Берлинската стена, това е оказването на насилие над хартата на Обединените нации, над принципите на международното право и над принципите на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Насилие, което се оказва основно от страна на Съединените щати. Tako je rasturena bivša socijalistička federativna republika Jugoslavija i tako sad pokušavaju da razbiju Srbiju, odvajajući Kosovo i Metohiju, a imajući u planu da to urade sa Vojvodinom и sa Raškom областью. Така беше разпадната бивша социалистическа федеративна република Югославия, така сега се опитват да разпаднат Сърбия и онези области, които са населявани с съответни малцинства. Ovaj najnoviji događaj vezano za posjetu albanskog predsjednika i novo poniženje koje je doživjela Srbija je stvar američke igre i pritiska na Srbiju da učine sve kako bi što pre ostvarili svoj cilj da Kosovo и формално dobije nezavisnost. Събитието, за което говорим, свързано с посещението на албанския премиер Еди Рама, е още едно ново унижение за Сърбия и то, според мен, е отново резултат от усилията на Съединените щати да накара Сърбия и формално да се откаже от Косово. Pre svega, Srbija nije apsolutno smela da prihvati posjetu albanskog premijera, jer je očigledno da se za to nisu stekli uslovi. Преди всичко Сърбия не трябваше да се съгласява да приема визита на албанския премиер, тъй като за подобно посещение не бяха създадени никакви условия. Između ostalog, odmah posle onog incidenta na fudbalskoj utakmici, kada je brat albanskog premijera rukovodio dronom koji je nosao zastavu Velike Albanije, odnosno mapu Velike Albanije, ni по какvu цену nije смело doći do posete. И между другото, след инцидента на футболната среща, квалификация за световно първенство в Белград, когато брата на албанския премиер издигна над стадиона дронът с знамето на Велика Албания, след този инцидент въобще не трябваше да се стига до посещение на министър-председателя. Ali, nažalost, Srbija ima marionetsku vladu, kao što imaju skoro sve evropske države, posebno države takozvane istočne Evrope, odnosno države koje su ranije bile u Varšavskom paktu. I one bespogovorno izvršavaju sve naloge SAD-а и Брисела. За съжаление, обаче Сърбия има марионетно правителство, каквито правителства имат повечето страни от източна Европа и те изпълняват всички капризи на Съединените щати и на Брюксел. Добро, само да вас питам едно последно питanje. Може ли prema vama da se ovaj događaj pretvori u neki pozitiv, u neku zajedničku akciju? Može li това събитие да се превърне в позитивно, в някаква обща акция? Ja sam ubeđen da ne može. Zato što su naši
stavovi i interesi potpuno suprotstavljeni. Albanija stoji na putu nezavisnosti Kosova, podržava aktivno i pasivno, od toga neće odustati. I tu apsolutno ne vidim nikakvu mogućnost da dođe do bilo kakvih zajedničkih stavova ili nečega što bi na bilo koji način moglo da dovede do rešenja. Hvala ви, само да то преведем. Мисля, че не може по никакъв начин това да стане общ позитивен символ или послание, тъй като позициите и възгледите ни са абсолютно противоположни. Албания подкрепя категорично независимостта на Косово, а това е предпоставка никога да не можем да водим този диалог, тъй като ние отстояваме принципа, че Косово е част от Сърбия. Хвала вама за ovaj разговор. И само ако mogu još jedno rečenicu. Da. Posebno treba imati u vidu da se posljednjih godina učešće Turske u Srbiji i u nekim drugim balkanskim državama posebno vratilo na pozicije otomanske Turske. I da Turska želi da ne samo igra aktivnu ulogu, nego da diktira na koji način će se rešavati određena pitanja u pojedinim državama. Posebno kada je u pitanju Srbija, kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska. A pretpostavljam da će njihove aspiracije takođe, sem što su već 30 i kusur godina sa Grcima u problemu, to mislim da će se proširiti и на остале балкански държави. Това, което допълва господин Тодорович, е свързано с активната роля на Турция, която играе такава роля и в Сърбия, и в останалите балкански страни. Специално той посочва Босна и Херцеговина. Турция, която все по-често в политиката си напомня за политиката на османския период. И Турция, която се опитва не просто да играе роля, но и да диктува решение на проблеми не само в Сърбия около Косово, но и в Босна и Херцеговина, в Гърция, и в други балкански държави. В Република Сръбска и в други балкански държави. Хвала вама за ovaj разговор. Хвала вама. Това беше Драган Тодорович, заместник-председател на Сръбската радикална партия. Потърсих го, за да разгърне една гледна точка, очаквана от мен като съдържание, но която наистина е в пълен контраст с това, което аз говорих преди да се чуем с господин Тодорович, защото докато аз виждам в това, което се случи между Еди Рама и Александър Вучич, наистина шанс за подсещане на Брюксел да се върне към идеята за европеизация на Западните Балкани и то пълноценно, то интерпретацията на господин Тодорович е свързана с това, че става дума не просто за провокация, а за поредно унижение на Сърбия. Тук спираме темата за едно от събитието от Белград и след секунди ще се насочим към другото европейско и дано, ако стане световно, да бъде в добрия смисъл на думата събитие. Парламентарните избори в Украйна. Току-що вече в студиото при мен е посланника на Украйна у нас, негово превъзходителство господин Микола Балтажи. След секунди започваме. И господин Балтажи е жертва на задръстванията в София, но пък представете си, ако това беше пътя между Балтимор и Вашингтон, след края на работното време и човек от Балтимор бърза да се появи в телевизионно студио в Вашингтон, трябва да тръгне поне 8 часа преди началото на предаването. Тук поне при нас е сравнително по-лекотено, ако гледаме истинските задръствания по света. Така или иначе, големия политически проблем са резултатите от парламентарните избори и какво да очакваме.
както бяха съобщени тези резултати, аз малко се очудих, защото казаха с така най-много проценти е блока на Арсений Яценюк, втория е блока на Петро Порошенко, но той пък печели най-много депутатски места. Не разбрах защо. Проблемът е, че ние имаме смесена система. Да, разбрах. Мажоритарно това и е по пропорционално. партийните списъци спечели блокът на Арсений Яценюк, на Яценюк, но като цяло блокът на Петро Порошенко спечели, вземайки предвид защото има гласовете. И пропорционални и мажоритарни, така. Нали? Да. Но това не дава съществена разлика, защото те работеха партньорски, така или иначе и до сега. Те работиха до сега и те ще продължат. И за това свидетелстват и консултациите и преговорите по създаването на ново правителство и формирането на коалиционното споразумение между двете партии, но те ще бъдат подкрепени и от други демократични сили, в това число и от Радикалната партия, ще бъдат те подкрепени и от партията Самопомощ на лвовският кмет, а също така и от Батькивщина на Юлия Тимошенко. Има една голяма празнота, която прави така, че в Украинската рада да има колко? 420 депутати, а не пълния брой, и това е заради Донецк и Луганск. А това какво означава за вас? Както и да е, изборите в 9 окръга в Донецка и Луганска област, които са под контрол на боевиките, на незаконните военни формирования, също така 12 окръзи в Крим не се състояха, така че от 450 души депутати, квотата на Върховната Рада, ще бъдат избрани 423. Не, ще бъдат извадени 27 депутати. Да, ще липсват. И ще бъдат 423. Можем ли да говорим, че вече фактически сме свидетели на сепаратизъм, който е инспириран от Русия и който на практика след Крим откъсва нови територии от Украина, Донецк и Луганск? Да, затова ние можем да говорим със смелост, защото от самото начало сепаратистите бяха подготвени от Руската федерация, бяха подкрепени и всъщност това, което продължава сега в източната част на Украина, се продължава в същата посока. Става дума за... Никой не знае, нали, целите, крайната цел, нали, на Руската федерация, но както и да е, става дума за това, че използвайки тези сепаратистски настроения в източната част на Украина и мотивирай ги, подхранвай ги, Руската федерация фактически стигна чрез военната намеса, чрез информационната война, чрез икономическите мероприятия. Също икономическа война имаме и война в енергетиката и така нататък. Стигна до създаване на тези така наречени Донецка и Луганска народни републики, до провеждането на 2 ноември псевдоизборите, а това всъщност всичко това развитие върви в посока към сепаратизъм и към възможно отделяне от украинската държава. Федерика Могерини от Берлин днес, и то между другото, това е много странно съобщение, нямаше го в българските сайтове, през агенция Танюк, отразено в електронния сайт на Политика Белград го прочетох. От Берлин е направила това съобщение. Федерика Могерини се среща в Берлин, срещнала се с германския министър на външните работи Франк Валтер Штайнмайер, и посланието оттам е, че идната седмица в Брюксел ще се дискутира за още по-тежки санкции срещу Русия в рамките на Европейския съюз. Санкции на Европейския съюз срещу Русия.
Очаквате ли наистина да се вземе такова решение и изобщо режимът на санкции дава ли резултат, какъвто и да е? Ние смятаме, че от самото начало, всъщност, че санкциите са един добър инструмент. Те не са санкции заради санкции. Средство за наказание, нали, на Руската федерация, а те са с цел да подтикат Руската федерация да се оттегли и да се върне в руслото на изпълняването на международните си задължения, двустранните задължения, сега пък ето и Минските споразумения и така нататък. Но доколкото няма друг механизъм, господин Коритаров, по-ефективен от санкциите, то дълбоко сме убедени, че във връзка с засилването на военното присъствие от страната на Руската федерация, санкциите трябва да бъдат засилени. И ние се надяваме, че ще бъде взето такова решение в понеделник на срещата в Брюксел. Въпреки че, виждате, има различни сигнали, се излъчват от различни политици, но мнозината от европейците, от европейските политици разбират заплахата, която стана във връзка с провеждането на псевдоизборите в двете републики и особено във връзка с прехвърлянето на голяма част на руски въоръжения, бойна техника и войници след тези така наречени избори. А ние имаме информация, ако позволите, даже от 6 ноември от територията на Русия в посока на Красни Луч, Луганска област, засечено преместването на руска бойна техника от 32 танкове, 16 гаубици, Д-30, 30 камаза с боеприпаси и с военнослужащи. Между другото, това нещо беше публикувано в българските медии и когато го прочетох, си казах, че тези хора вече откровенно правят военна интервенция и очаквах ответен военен сблъсък. Може би са си издържали нервите в Украйна и тази поредна провокация също е подмината без опасността от голям конфликт. Обаче до кога ще има здрави нерви? Но това аз се сетих само за един фрагмент. Същевременно Руската федерация нараства военното си присъствие в други насоки. И в Донецка област карат са най-нови военни въоръжения, техника, ракетно-артилерийски системи, които украинската армия не притежава. И естествено трябва да си поставим въпросът каква е целта на тази акция. Колеги, успяхте ли да монтирате кадри, които да илюстрират нарастването на руското военно присъствие в Украйна? Не още. Да. А защо не го чух в слушалката, както и да е? Добре. Но ще имаме тази възможност. Това е добре, защото нашите зрители ще разберат наистина какво се случва. Това обаче ме кара да мисля. Впрочем, още данни. За последните 8 месеца 40 пъти били на ръба на военен сблъсък силите на НАТО с Русия. Това са данни от днешната преса. Това е много страшно. И това означава, че според теорията на вероятностите, ако тази форма на натрупване на напрежение продължи, това ще се окаже неизбежно. Този сблъсък ще се окаже неизбежен. Ситуацията направо е много сложна и не само в Украйна, но и продължават се провокации, като правилно отбелязвате. И това са провокации в въздушното пространство и другите държави, скандинавските и други и така нататък. И това е на ръба на провокиране, нали, на Алианса. Така че по принцип това поведение на Руската федерация не може да бъде оставено без отговор. Сега вече можем да видим тези кадри. Нека да ги видим. Мисля, че... Ето тук виждам... Материал. Това са снимки. Това е танк Т-72, който ние също ни произвеждаме в Украйна.
Има и други. Ето, виждате, зрителите могат да обърнат вниманието. А това, което е ограденото, какво е? Надписи ли са? Ами това са знакове, нали? Знаците, да. Знаците, които илюстрират, че те са танкове от руски произход и принадлежат на руски военни части. Това е. Те направо си се подготвят. Тук са камази, които нали, провозват въоръжение и артилерийски системи. Буксири, така наречени. Ето пак танкове. Има там и една ракетна система, нова ракетна система, зенитно-ракетен комплекс Панцер, също руско производство. Ние нямаме такива неща. В Украина не се произвеждат и украинската армия не разполага с такива системи. Тоест, пак целта каква е за тази откровенна, безпардонна намеса, която продължава да се засилва. Значи, те не могат да бъдат вкарани в Украина с отбранителна цел. Ясно е, че тук се преследва някаква друга цел, като може да бъде... Моля? Те фактически, според мен, биха могли да бъдат вкарани с една много особена цел. Да бъдат вкарани така, че да един вид съобщават на Украина: не се опитвайте с оръжие да възстановявате украинския суверенитет над тези територии. Аз не мисля, че те смятат от тази си позиция да нападат други части на Украина, но и това е достатъчно. Те, влизайки там, на практика откъсват тези територии от Украина, като че ли. Нали така? Еми да, и да образуват статутквото, да замразят ситуацията, но аз не мисля, че това е крайната цел. А каква би могла да бъде? Целта е най-скоро, че чрез това да се разширят териториите, които се контролират от боевиките и да се върви в посока на юг, към Крим. Това е много опасно. Да се съединят територии. С териториите на временно окупираната автономна република Крим, което е много опасно. Това всъщност не може да се изключва. Огрижих се, така че тук ще направим една пауза за реклами. След това ще продължим. Продължаваме разговора в Свободна зона. Мой гост е посланника на Украйна у нас, негово превъзходителство Микола Балтажи. Говорим си за ситуацията в Украйна не просто след парламентарните избори, но и в контекста на обезпокоително нарастващо руско военно присъствие в Луганск и Донецк. Присъствие, което сякаш идва да узакони сепарирането на тези области. Господин Балтажи, в момента Путин е в Пекин на срещата на върха на Азиатско-Тихоокеанското сътрудничество и доколкото отново чуждите медии съобщават, той е водил разговори с американския президент Обама за една от темите е била Украйна. Може ли подобна среща на върха между Съединените щати и Русия все пак да доведе до някакъв проблясък? Да речем, Путин изведнъж да реши да се оттегли. Всичко е възможно, но искам да кажа, че ние не сме щастливи, като се говори за Украйна зад гърба ни. Украйна трябва да бъде участник на различни формати, а те са доста, съществуват. Имаме формат и нормандски, и женевски, и Милано, и мински, и така нататък. Може би това е най-ефективният път участието на Украйна в международните преговори. Но ако се говори за Украйна, естествено, ние приветстваме всеки едни усилия, които се полагат от държави, които могат да повлияят
върху мирното урегулиране на ситуацията в Украйна. А тези двете държави са държавите, които могат да повлияят. Другият въпросът дали Русия ще се оттегли и доколко Съединените американски щати ще извършват натиск върху Русия. Както всъщност и Европа. Не знам доколко като дипломат може да отговорите на подобен въпрос, но аз ще ви го задам. Възможно ли е да има опасение, че Русия и Съединените щати, не просто водейки разговор без участието на Украйна, което впрочем е нормално, в Пекин се срещат, украински представители няма, говорят за Украйна. Но възможно ли е да си представим, че могат не просто да говорят, а да се договорят зад гърба на Украйна? Да се договорят така, че това да не е в полза на Украйна. Примерно Обама казва, добре бе, вземи си Лугански Донецк на някоя салфетка. Вижте, аз бих изключил такава възможност и ето защо. Все пак, нека не забравяме, че на алтарят е положено много или даже всичко. Голям е интересът от страната на световната общност и особено на Европа. Европа най-близо до Украйна и Украйна е европейска държава. Така че да се постигне нещо такова, аз не мисля, че е възможно в момента. Все пак тук има и други играчи, други актьори, които са също много важни. Не само Русия и Съединените американски щати, Европейския съюз, Германия, Франция, други държави. Така че най-скоро да се търси решението в тази посока. Но истината е, и всеки един го разбира, че мирното урегулиране, военен път за урегулирането в Украйна, в източната Украйна няма, не съществува, не може да стане реалност без политическата воля на Руската федерация. И тук е въпросът пак, който би трябвало да се адресира към Руската федерация. Вие ни съобщавате следното. Без политическа воля на Руската федерация не може да има решение по мирен път на кризата в Украйна, а военно решение се изключва, което означава, че някакви фактори трябва да принудят Русия да стъпи на политическата воля да се оттегли. Това режима на санкции достатъчно ли може да бъде така полезен? Вижте, в момента не виждам друг механизъм, по-ефективен. Нали? Преговорите си остават. Дипломацията работи и вратите за нея са отворени. Както и да е, вижте, сега се говори и за следващият етап, нали, за преговори в Минск и така нататък. Ние сме и за диалог в формат, нали, женевският формат и така нататък и така нататък. Но все пак не бива да ни подценяваме, че Русия и да си отдаваме отчет, нали, да отчитаме, че Русия е част на проблема, част на решаване. Това, което те категорично го отричат, че те са там и всъщност те трябва да поемат отговорността и да се изпълнят задълженията. А те са ясни, че трябва да се приключи. Вижте сега какво стигнахме. Ние стигнахме, нали, до Минските споразумения. Бяха положени огромни усилия от всички страни. Но с тези избори те фактически поставиха под съмнение и протокола и меморандума. И подревиха всъщност тези големи усилия, положени от всички. Те не ги поставиха под съмнение. Те всъщност ги подревиха. Те ги подревиха. Да. Но въпросът е все пак доколко Руската федерация е готова да се откаже от този път, от силовият път. Те обвиняват нас, че ние има в Украйна и партия на войната и какви ли няма, как умело така се жонглират
термините, понятията, нали, от страната на руските ръководители, но както и да е, ние разбираме цената на териториалната цялост и интегритета на Украина и украинците са мирни хора. Не искаме военен път за решаване и за регулиране на проблема. Кое според вас прави Русия толкова дръзка? Защото санкциите съществуват, очаква се засилването им. Въпреки това, сякаш Русия получава от някъде увереност, че нищо лошо не може да й се случи и продължава с агресивността. Как се обяснява? Един добър въпрос. Вижте, аз бих изразил субективното си виждане, че всичко, ако Запад, ето и примера с Грузия, Осетия, Абхазия и Южна Осетия, ако бяха взети адекватни мерки от страната на Запад, едва ли Русия ще да влезе в Крим? Едва ли Русия ще да продължи и в Донецка и Луганска област така безпардонно, открито и нагло? Осетия и Абхазия. Да, естествено. Да, естествено. И тук е също. Тоест Русия върви по пътя на инерция, надявайки се, че все пак там са 28, там има Съединени Американски щати, има приятели, има симпатизанти и винаги може чрез дипломация, чрез други форми, механизми да се да се търси решение на изпълняване на собствените си цели. Сега, според мен, просто руското ръководство вече няма друг път. Най-скоро, че няма друг път. Не знам, пак да се сетим за за приказката за лъжливото овчарче. Като се излъже един път и много е сложно да тръгнеш по друг път. И това се натрупва, виждате как всичко започва от дефинициите, от понятията и от съзнанието, с което съзнанието на хората, които се манипулира. А щом ти си казал така, а зад гърба ти има 140 милиона избиратели, те са различни също. Има и тук терористи, които очакват и които се надяват да не ги предадат там от Москва, от Кремъл и така нататък. Тоест това, факторите са различни. И тук има цял спектър, сигурно, от тези фактори. Но мисля, че все пак, като се планира нещо такова, всичко се планира. Няма експромт. Да. Тоест, руското ръководство все пак априори предполага каква ще бъде реакцията на Запад. Ама това е много лошо, ако предполага, защото до сега познават, че Запада няма да си мръдне пръста, както има един израз. Аз не бих казал, че Запад няма да мръдне. Той все пак предприема съответни мерки, които според мен са недостатъчни. То за това говорим. Той би могъл да направи повече, нека бъдем откровенни, да бъде по-консолидиран и преди всичко по въпроса за засилването на санкциите, защото иначе, като няма наказание, престъплението продължава. Wall Street Journal, аз съм си извадил една публикация, излиза с заглавие "Русия може да нахлуе и в България". Тук, разбира се, е малко така изведено конкретизирането на България от така твърдението, че Русия може да нахлуе и в други бивши страни от постсъветското пространство. И аз се чудя, ето вие сте посланник в София. Според вас, така направили ли сте сондажи и знаете ли каква ще бъде българската реакция в Брюксел при обсъждането на евентуално засилване на санкциите? Ние очакваме, че България ще бъде след държавите, които ще ги подкрепят. В случая, като ще бъде прието решение, там се работи по въпроса, работи се отдавно. Това е основното, което ние очакваме от София, защото по принцип санкциите, които сега, или контрасанкциите, които бяха въведени от Руската федерация и в селско-стопанската сфера, от тях
държавите страдат, но не е чак толкова много и вижте сега Европейският съюз предприема съответни пак контрамерки, ако мога така да се изразя, за да компенсира загубите на такива държави като и България. Но както и да е, мисля, че в българският политически истеблишмент има разбирането на опасността, на заплахите, които сега съществуват не само за Украина, но и за регионалният контекст. И сега знаете, че и в София се провеждат тези две важни конференции, и посветена на 25 годишнината от прехода и по въпросите на регионалната сигурност, организиран от Софийският форум заедно с Българската академия на науките. Но мисълта ми е, че тези въпроси са много важни за България, щом тя ги поставя. И заради това виждаме, че позицията на София ще бъде проевропейска. Нека да не се страхуваме, господин Коретар, от това, защото, вижте, ние, славяните, така сме организирани психологически, че когато пожара ни дойде вкъщи, ние така, как вие казвате, не мърдаме с пръст, или как по-добре да се изразим, но мисля, че всеки здраво мислещ човек разбира и си дава сметка какво става в Украина. Не може ние да бъдем не само равнодушни, но и не може да излизаме с някакви половинчати мерки срещу агресора, а Руската федерация е агресор. Агресор и окупатор, обаче тук има още едно обстоятелство. На изборите за Конгрес в Съединените щати спечелиха републиканците. Какво можем да очакваме, ако и президентските избори, кога след 2 години може би, бъдат спечелени от републиканците? Това дали ще означава по-далеч по-радикална политика към Русия? Надяваме се и дано. Въпреки че Русия, нали, е партньор на Съединените американски щати, нали, по различни глобални въпроси, което е нормално и на други държави, не само на Америка, но и там също отчитат все пак заплахата, която съществува. Това е нещо безпрецедентно, като в Европа се отбеляза 25 годишнината, нали, на свалянето на Берлинската стена, ето прехода и в България, и в други държави от Централна и Юго-Источна Европа. И това става на фонът на нарастването на агресивните усилия на Руската федерация, руски път, проект Новорусия. Това е всичко нещо, което не може да обезпокоява и не само политиците, които са на власт и ще дойдат на власт, както в Вашингтон, но и обикновените хора. Наистина е парадоксален модела на размяна на образи. Падането на Берлинската стена всъщност е символа на обединението на двете Германии. 25 години след обединението на двете Германии, Русия прави опит за разделяне на Украйна, за създаване на предвоенна обстановка в Европа. На нещо разчитат така, че си правят сметките да останат там завинаги. Аз имам едно такова усещане. Вижте, направо това е абсурд. Че Германия даде пример за цяла Европа с обединението си, който мина по мирен път. Това беше мечта, нали, на всеки един германец, това да стане реалност. И тогава, нали, ние пък сме живи свидетели на тези процеси, бяхме по-млади и емоционални, може би. Ние ги възприемаме като победа на демокрацията, нали, все пак обединение на Германия. Обединението означаваше обединение на Европа. Оттам започна процесът, общоевропейският процес. И това беше един позитивен сигнал за европейците. А това, което става при нас, това е под всяка критика, защото ние сме сега, това е пак
абсурд и нонсенс, ако искате. Сега ще строим стени, 3 линии, специални съоръжения на границата с Руската федерация, да се защитим. И откъде? От страната на Русия, с която ние преди 70 години, ето и освобождението на Украина от нацистските окупатори, се бихме срещу един агресор рамо до рамо. Това е нещо, което въобще извън всякаква логика. За международни споразумения, за международно право, за вътрешно законодателство в Русия, което също се погазва с войната в Украина, за двустранни и за морал вече и не се говори. Тоест това е нещо, което сега се извършва от Кремъл, някаква изключителност за Русия и за нейната роля в света. Това не може да не обезпокоява хората. Това как ще се отрази на намерението на Украина да върви към интеграция с Европейския съюз? Получава се парадокс. Украина върви към Европейския съюз, а Русия откъсва територия от Украина. Това е всъщност целта на руският проект, възстановяването на империята в различни форми и формати. И доколкото Украина отказа и украинците излязоха на Майдана и си плащат сега, вижте с каква висока цена и с кръв за европейският избор, т.е. целта е да спрат, да не спрат, да не откъснат. И то не само от Европейският съюз, защото в най-скоро време парламента ще отмени, надявам се, извън блока и от статус на Украина и ние ще вървим по пътя към присъединението Очаква ли се това? Да. Да поемете по пътя към НАТО? Въпреки специално да отбележа и нека това телезрителите да го знаят, че като новата власт дойде на власт, така наречените бандеровци и фашисти, до сега тези думи не изчезват от екраните на руската телевизия и от вестниците, нали? Но тогава нито една дума не се говореше за това, че Украина ще отмени извън блоковият статус, ще се присъедини към НАТО, но агресията от страната на Руската федерация срещу моята държава, анексията на Крим и сега събитията в Донецка и Луганска област, те подтикнаха украинците и украинската власт това да го прави. Защото трябва да се мисли за някаква нова, за някакъв нов модел за сигурност. Частта, на която Украина би могла да бъде. Не възлагате ли прекалено много надежди на очакването, че в НАТО ще подходят идеалистично към Украина, защото Украина дори да отмени извън блоковия си статус и да подаде молба за членство в НАТО, Алианса може да каже: не искаме да си създаваме проблеми с Русия, няма да ви приемем. Същото стана с Грузия. Знаете, че Грузия беше подала молба за членство в НАТО. Срещата в Букурещ блокира Грузия, не я разгледа тази молба. Ние не храним иллюзия, че това е един лесен път, това може да стане веднъж. Не. И там също, както в Европейският съюз, има държави, които еднозначно ще подкрепят идеята, другите пък ще внимават, трети държави пък въобще ще се изкажат против. Всичко е възможно, нали? Но както и да е, за нас е много важно посоката, сигналът и същевременно ние ще търсим и други форми, нали, и институции, които би могли да съдействат на сигурността на Украина, но не забравяме при това и да засилваме и отбранителната способност на украинските въоръжени сили. И това е също една от нашите цели на президентът. Неотдавна той введе в действието решението на Съвета за национална сигурност и отбрана по въпроса. Ще бъдат направени корективи и в бюджетът за следващата година и така нататък. Тоест ние това трябва да го правим всичко същевременно, а не там, нали, днес
правим парче, т.е. парче на парче, а да го правим така комплексно да. И да има тук един системен подход. Има ли риск от студената война да се превърне в горещ конфликт? Аз не бих говорил, че ние сме сега вече в студена война. Може да сме някъде на прага до. Но нека т.е. да не бързаме с нашите изводи, защото рано е да се говори за такива и не бихме искали никой да се стигне до такъв сценарий. Защото най-лошото може би от тая история, сега да ви кажа, от това трагичното развитие на събитията в Украйна е, че първо гинат хора. Гинат не само украинци. Там няма междуетнически конфликт. Няма война, няма битка между украинци и руснаци. В антитерористската операция вземат участието и рускоговорещи. Даже голямата част от тях са рускоговорещи. Те може би да не знаят това в Кремъл. Както и да е, но ние трябва да вървим по мирен път, да търсим все пак, доколкото има възможности, и чрез дипломация да урегулираме конфликтът в Украйна. Желая ви успех в опитите с дипломация да се регулира този конфликт. Благодаря на господин Микола Балтажи за неговото участие в Свободна зона. С това се разделяме. След няколко минути останете с новините на TV+ и с девиза на предаването ни: пещерата прави свободата.